Здравейте, хора! Днес е 1 октомври, неделя и шеф Кихайов се връща с уникалната си рецепта за нисковъглехидратна пица, която не изостава по нищо от нездравословните пици. Какво ще ни е нужно? Блата на пицата ще го направим от карфиол. Няма да ползваме брашно, това е хубавото. От страна на зеленчуците ще ползвам 2 зелени чушки, гъби. Вие може да използвате каквото обичате, не е казано, че трябва да използвате точно това. Едно яйце ще ни е нужно. 2 домата, ще направим домашен доматен сос, който ще залеем пиците. Няма да е пост на пицата, ще използваме традиционното пилешко филе. От страна на сирената, моцарела, разбира се, и чедър. И подправки. Червен, черен пипер, розмарин, риган и босилек. Също така и 2 скилитки чесън. Това е. Останете с клипа да видите първата стъпка към пицата. Първата стъпка е да изпечем пилешкото филе и след това ще го нарежем на малки парченца. Останете с клипа да видите следващата стъпка. Най-новите готварски чехли. Опа. Значи, какво правим? Карфиола, теглим го, 920 грама. За една пица ще използваме 400 грама, така че ще го нарежа, ще претегля 400 и след това ще го пасирам, докато стане на малки трохички. Докато се пече пилешкото, половината, както ви казах, 400, 390. Трябва да го пасирам, докато стане на малки трохички, така че действам. Здраво! С това ще направим булатовете за пицата. Почти е готово, както виждате. Продължаваме с следващата част. Ще измия зеленчуците, чушките, гъбите и ще ги нарежа на ситни парченца, след което трябва да направим и доматения сос. Следващата стъпка, изсипваме настъргания карфиол в купа, както ще направя сега, и го слагаме за от 3 до 5 минути в микроволновата. Слагаме го в микроволновата за около, като за начало, 4 минути. Останете да видите следващата стъпка към пицата. Добавяме още една минута, за да станат 5 минути. И след това преминаваме към следващата стъпка. Вадим карфиола от микровълновата и го оставяме на страна за 3-4 минути, защото е много горещо. Следващата стъпка, трябва да изцедим карфиола. За това ще ви трябва някакъв парцал или... Оле, ако имате забрадка на главата, може да използвате, така че аз в случая ползвам. Ще използвам нея, какво да правя? Това е. Трябва да използвате нужните неща за тази цел, така че действаме. Ще го изцедим. Ей, тази забрадчица свърши хубава работа. Добре, и сега изцеждате. За това трябваше да изчакате, защото ако е топло, ще се опарите. Изцеждате колкото можете. Следващата стъпка е да нарежем зеленчуците за пицата. Това са гъбите и чушките ни.
Много забавно. И една чушка. Добре хора, следващата стъпка. Тук имаме малко повече карфиол, защото ще правим два блата, но за един блат, за една пица са ни нужни 400 грама карфиол, 40 грама моцарела и 20 грама чедър. В случая правим два, затова чедъра е 40, както виждате, и моцарелата е 80. Ще добавим и чесъна и едно яйце. Това е и смесвате всички неща, след което ще ви покажа следващата стъпка. Да не забравим и черния пипер и розмарина на вкус. Това е. Е, бейби, е, бейби. Е, бейби, е, бейби. Добре, черния пипер на вкус. Няма да прекаляваме. Розмарина. Ще го оставим за после. И чесъна. Операция. Пресиране на чесън. Готов е чесъна. Остава само розмарина на вкус. След което разбърквате всичко, докато се получи хомогенна смес. Разбъркваме всичко, докато се получи сместа и след което ще оформим блата за пицата. Разбърквате хубаво, разбира се. Добре хора, ето го и вече оформения блат. Сега трябва да го запечем, докато се зачерви отгоре, 250 градуса. Около 10 минути, но за всеки случай наблюдавайте, докато се зачерви, след което слагаме продуктите отгоре. В случая не съм използвал ризова хартия, хубаво е ако имате да сложите, за да не ви залепне блата. И импровизирах, намазах тавата с зехтин. Това е, слагаме я за около 10 минути. Продължаваме с доматения сос, за който сме обели предварително доматите и сега ще ги настъргаме. Нашия блат е готов. Вижте как трябва да изглежда. Зачервил се. Вадим го и слагаме следващия, ето е и втората ни пица, докато се зачерви и тя. Отстраняваме водата от доматите, за да може да стане по-гъст соса. Ще така е добре. Трябва да сложим чесъна. Това са навели някакви схеми тук. Уау! След това прибавяме босилек на вкус. Черен пипер. Също на вкус и сол. И разбъркваме. Намазваме блата с доматения сос. Thank you.
Добре, благодаря ти. Аз ще продължа. Сега добавяме и останалите продукти, пилешкото. Пилешко, както казах, няма да е пост на пицата. Доста пилешко, както виждате, но това е протеин. След което зеленчуците, чушките и гъбите, казах ви, може да използвате каквито вие обичате, не е нужно точно същите. Слагаме да има и от тях по-малко. И след което слагаме малко риган на вкус. И това е общо взето. Слагаме я да се запече около от 6 до 9 минути. Хора, изпуснахме една много важна стъпка. Може да добавите и чедър, преди да я сложите да се запече. Ще го накъсам с пръстите. Може да го нарежете както на вас ви харесва. Аз така ще го направя по-бързо да се случат нещата. И пицата е готова общо взето. Още едно парче. Това е, така изглежда пицата. Слагаме я да се запече. И след което остава последната стъпка, да се насладим на това, което сме направили. Пицата е готова, ето как трябва да изглежда. Това е. Надявам се, че клипът ви е харесал. Изпробвайте рецептата. Здравословна пица, така изглежда. Малко е по-различна от нездравословната, но това е. Надявам се, че съм ви научил на нещо готино. Вижте как изглежда. Сега е време за най-яката стъпка, да тестваме това, което сме направили. И време е да я нарежа, така че това е за това видео. Споделете го, ако ви е харесало. Не забравяйте да го харесате и ще се видим в следващото видео. Благодаря ви, че го изгледахте. Хора, изядохме пиците и нещо много важно, което забравих да ви кажа, са макросите на една пица. 457 калории, 51 грама протеин и 15 грама мазнини. Въглехидрат е около 5 грама, няма смисъл да го споменавам, казах ви, нисковъглехидратни пици, надявам се, че клипът ви е харесал.